Здравейте, потребители! Това е вторият от нашето Майнкрафт оцеляване и докато си забравих, че не снимам. После и само е така. Тука едно диаманче. Тука айрон. Тука има голд. Ето 2 голд. Такова е диамант. Има голд. Ще взема само на survival. Пада колко си или писам. Но ох, това ми е хубавия дивот. Уж и снимам, дами и господа, и снимам. Те нарича да имаш. А не е на много голям. Едно. Да се изкарва се. И искам, що не аз вече. Мога да намеря опен. Да, това е нямото ми откритие. И диаманти за първи път на господарен диаманти. Къде ми е искам? Се чудя. Значи, ето го тук. Ето го. Ето го. Равин! О, да взема. Трябва да искам това диамант. Ето голд. Нула. Извинявам се, че в лайв не се сменям моя, обаче и знам какво им мога да взема. Това е най-голям откритие. И сега ние се връщаме в къщата ни. Трябва да го споделя, това да го взема. Затова този епизод може да е много кратък и много казвам. Просто. Добре, аз имам за 9 голд в клип. Добре. О, стига не. Най-тъпяна. О, да. Това ми е напредният ден. И скоро май ще си пребро, но 3, 55, 56, 57, 59, 4 минути от нашия клип. Най-хубаво. Пак защо? Так. Добре, взимаме. Между другото, тези, които играят на версия, лесно намират се диаманти. Или защо? Защото там, като изпечеш въгли, ще става диамант. Чънка. 3 чънка, чакай, 3 чънка, 2 чънка, 7. Добре. Исках да ви покажа какво сме намерили. Ето какво намерихме. Диаманти.
Iron и Gold. Перфектно, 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 перфектно. И трябва да ходим за дърво. Скоро. Сега трябва нека да спа. Зъп. Трябва пинкаме. Между другото, ако харесвате скина, мога да напиша в коментарите друг скин. Само цак, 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 цак. Как бипката, чувате ли, чувате ли? Това се нарича да си задърне. Трябва да си права къщата. Дали да правя от камък? Добре, ами... Как да ви го кажа? А вас какво правя? Да, също си направя една брадва. Вие добре, так. Извинявам се за шума, който може би чувате. Гледайте диамант, гледайте го и се възхищавайте. Защото аз не мога го видя сега. Да събираме много дърво, защото ще си правим къщи. Вън. О! Явно сега умира. О! Нещо ми е прецакана. Хей, хоп. Но, мисля, че клипът е готин. Не знам. Но, витък черпак. Мога да ви изпратя линк за свалянето му. В коментарите линка. И... скоро, колко дръвца. Точно 16, браво. Сега да бъдем на 5. Ще забила главата от малко, сега учи да е. С хвост ни горе да дикаше. Как да не виждам? Добре, и да... Това беше за